стане шампионата, но постоянно да се развива и в следващия сезон, ще го представи още една изненада. И след тези прекрасни изказвания на пилотите на Протопат, благодаря, че се включиха и повярваха и направихме всички заедно това, като поредното доказателство, че този шампионат и изобщо този начин за правене на рали спорт е успешен. Сега бих искал да ви представя още един пилот, който ще се включи до година. Това е Никола Маринов, който до момента е карал в немски пинстови шампионати, като тренировка за шампионати, които са били тренировка за ДТМ. Той ще каже две думи за това, къде е карал в момента. Добър ден, благодаря на всички за присъствието. Аз съм Никола Маринов, карал съм до момента в АДАК Трофи, който е подготвителната серия за ДТМ. Амбицията и желанието ми да подготвя България наистина на професионално ниво за едно много голямо рали, а най-големият рали рейд Дакар през 2019 ми дава възможността да тренирам и да се развивам като рали пилот основно Hyundai. Смятам, че това е отбор, който в момента е на най-голямо професионално ниво в България. Вярвам, че ще оправдая доверието дадено в мене от господин Митов. Какво да кажа още? Очаквам да има доста голяма битка между мен и колегите ми. И освен накрая да подходим само с шега и колеги, на писта ви очакват големи проблеми от мен.